Попов. И първо място номер 26 Владимир Славев. Наградата връчва директора на старта господин Коларов. Грамотите се връчват от Осогово Рейсинг. Едни представителни дами, да не се заглеждат състезателите по тях. Айде да видим кой набръзва шампанското. Ти си кой не е бил на подиум? Леко стъпата. Защо всичко се ръчи? Задръж стъпата! Камагра! Да, нещо, брат, не избави! Айде, Не мора да удариш! те се качваме! Грамотата, Извинявайте за камерите! И така класирането в група А2. На трето място, номер 5, Йордан Божилов. На второ място, номер 7, Владимир Иванов. И на първо място, номер 17, Атанас Гагаров. Браво на се! Насе, с шампанското леко в десто. Аре, нас съм нас. Сега скрим това. Пазата. Ето тук. Абе, дигни нагоре, бе! Дребен. Да си колегата от дясно ти готви изненада. Нищо не ставаше! Ти си камагра, май! Още една обиколка на машината! Това не ти е формула. И така в клас Б1. В клас Б1 трето място номер 25 Адриан Ангелов. Номер 25 Адриан Ангелов. Трето място. На второ място номер 3 Явор Велинов. И на първо място номер 13 Юлиан Манчев. Майде го, че изприете ката, че се чака. Тук не върви. 1, 2, 3, старт! Аре бе, кога да ви чекаме кат, бе! Пами дахте, бе! Парвеците стага бутилка! Еки грамоти паднаха назад. И така, в клас Б2, трето място, номер 11 Християн Ангелов. Я го пробвам да шампанско, Второ място, Владимир Николов.
място номер 10 Искрен Иванов. Абе, я поточим пас, тук да не се излагате като киподжи. Кой Александър? Я се усмихнете, бе! Така пре. Какво направи, бе? Та работа, нека вкарваме живота. И в група С имаше единствен състезател, награждаваме го с грамота Адриан Славев. Не, Язов! Адриан Язов, извинявам се. Адриан Язов. Александър Язов. Последно Александър Язов. Група С. И така настъпи решаващия момент за генералното класиране. Аз имам цяла бутилка, ти се оправи. Дай насам. Трето място. Че неговата свърши. Юлиан Манчев. На второ място Владимир Славев, номер 26. Наградите връчва председател на клуб Рейсинг Тим Осогово. И на първо място Искрен Иванов с номер 10. Подготви си бутилката този път. И една специална награда от Рейсинг Тим Осогово за победителя в днешното състезание. Ладово е, не става на БМВ-то. Искам да благодаря на всички, които уважиха днешната проява. Надяваме се с Рейсинг Тим Осогово и Картинг клуб Кюстендил да продължиме да организираме такива състезания и